Намираме се на опитно поле с рапица край село Обнова, област Плевен. Състоянието на посева е отлично, въпреки тежката година за маслодайната култура. Едно от най-важните агротехнически мероприятия, което е проведено тук, е пръскането с хербицида Пантера. Пантера е един универсален хербицид, който унищожава всички едногодишни и многогодишни житни плевели, включително и балур от коренища. В рапицата е регистриран за употреба срещу самосевки от житни култури, внесен есента след поникване на рапицата и в ранни фази на самосевките от житни и едногодишни житни плевели. Другото ключово мероприятие, което съществено ще допренесе за получаването на по-висок добив от това поле, е пръскането с прилепителя еластик в началото на юни, за да се избегнат загубите от разпукването на шушулките. Еластика е един прилепител, който много добре залепва при различни атмосферни условия. Достатъчно е да изсъхне веднъж след нанасене при рапицата и обвива като филм всички чушки. Те не се разпукват, остават 2 месеца свързани. А пък проблемът при рапичните сортове е това, че винаги се разпуква. Така или иначе, част от озрелите семенца вече разпукани изпадат на земята и намалява силно добивите. Някой път това намаление на добивите може да достигне и до 50%. По-съвременните технологии и изследвания доказаха, че освен един месец преди жътва, еластика може да се внася вече и в по-късни фази. С различни видове десиканти и дефолянти, като това спомага същевременно да се отвори по-широк времеви прозорец на прилагане на еластика, от друга страна спомага да се изчистват и съществуващите плевели с различни типове десиканти. Еластик е съвместим с всички видове десиканти, съществуващи на пазара. Освен това, препоръчваме да се добавя и силбет за по-пълно оптичене и за по-добър ефект. Различните стопанства в различни години са получавали различни стойности на допълнителен доход, но в рамките на България са се колебали от 7 до 50 лева чист доход на декар. Христо Атанасов препоръчва еластик да се внесе с помощта на самоходна пръскачка. Те не отъпкват, не нанасят следи на културата и същевременно разходите както за приложение, така и след това до добивите, повишените добиви от жътва, отварят много повече прозореца на рентабилност на културата. След употребата на еластик, в зависимост от приложената цялостна агротехника, се получават с 30 до 60 кг по-високи добиви от рапицата. Направихме опит, 200 декара напръскахме с еластик, блока беше от 500 декара. 20 дена преди прибиране. Разликата в добива беше 30 кг от декар. Друга полза за стопаните от употребата на еластик е, че се предотвратява появата на самосевки от рапица в следващите култури.